Специален поздрав от Георги за жена му, Данча и децата му и за най-вече за дъщеря ми, за Милка, и специално за малкият Борис и за малката принцеса за Ванча. Teraz i гордостта гордея се с жена ми и децата ми. Те са ми сърцето, сяка майка Герги. Не ражда Герги, който не се страхува, Герги, който има съвсем. Само глупост стигнал Герги, се радвам да има душмани. Герги, не за парите колко сува, един човек струва много, ако има сърце в